Айде, тръгвай. Колега, да се виждат конусите хубаво. Добре. За маркировката. Нареди ги, 3 конуса. Добре, стар, ще разбравим. Дай палката. Буркана. Това не е палка, това е С хранилка. колегата под моста, застанали на поста. Скатани между храсти, дебни ме зарасти. Оп! Стоп! Ето го! Ето го избрания. Ето го! Стоп! Давай показания! Аз съм Еди, кой си? Ти в колата стой си. Давай документите, слушам аргументите. Те си са разбързал, цъфнал си и вързал. Кой ни кара с 200? Знаеш как нас стресна? Имаш ли винетка, гражданска изтекла? Синталоги преглед, триъгълник аптечка. Нещо забранено, лъха на зелено. Даже и не скива, че ми да на червено. Питам, кой ще правим сега? Кой ще правим сега? Питам, кой ще правим сега? Кой ще правим сега? Питам, кой ще правим сега? Кой ще правим сега? Ще пишем. Кой ще правим сега?